И така, отиваме към кулоарите на парламента, където е Петър Петров от Възраждане. Здравейте, господин Петров. Здравейте, госпожин Джо. Сега, кажете ми какво се случва към този час в парламента. Ще си позволя да ви използвам като човек, който би могъл да ни даде някаква информация от кухнята, в кулоарите, какво чувате с Движението за права и свободи, какво се случва, защото макар и да сте политици от друга формация, още от сутринта и вашия лидер коментира всичко това, което наблюдаваме в Движението през изминалия ден, до сега, като реакция. Ако ме питате конкретно какво тече в момента, тече закрито заседание и изслушване на служебния вицепремиер. А иначе по темата, която ме питате, ние очаквахме в началото на пленарното заседание, по стара традиция, да има отново или оставки, или изключвания на народни представители от ДПС. Това към настоящия момент поне нямаме индикация да се е случило. След вчерашното гласуване го очаквахме. И в момента в кулоарите, ако мога образно да кажа, се обсъжда дали и кога ще бъде извършено това редуциране на парламентарната група на ДПС, тъй като и вие вече знаете, че от това зависи президента дали ще връчи втория мандат на втората политическа сила и коя ще бъде тя. Да, защото всъщност ако бъдат изключени тези 14 депутати, ДПС вече няма да е втора по големина парламентарна група, ще се връчи на Продължаваме промяната Демократична България. Сега, обаче, да кажа за нашите зрители, защото наистина е странно и си давам сметка чисто журналистически, да задавам въпроси на политици за друга партия, политици от други формации, не е логично и не е адекватно. Отправихме покана към Движението за права и свободи, нямаме отговор от там за събеседник. Затова използваме вас своеобразно като коментари. Нещо повече, сутринта Костадин Костадинов заговори за вид заплашване, с което се така държат депутати в Движението за права и свободи. Сега това клюка ли е, слух ли е, спекулация ли е или наистина имате някакви данни и информация за нещо подобно? Ако имате предвид заплахи към нас от Възраждане, те бяха и от парламентарната трибуна. Не. Говоря вътре в Движението. Със сигурност се говорят такива неща в кулоарите на парламента, че е възможно да има такова нещо. Доколкото познавате начина и методите на работа на ДПС, можете сами да си направите заключение дали има доза истина в това нещо. Разбира се, ние няма как да знаем отвътре какво се случва в тази парламентарна група. Но, тоест това поне са спекулации по-скоро, догадки и ваши опасения, но не някаква информация, с която разполагате. Това ви питам. Опасения, да, опасения имаме, защото виждаме какво се случва. Част от техните депутати биват изключени, други, образно казвам, биват принуждавани да подават оставки като такива. Но този процес е вътрешно техен партиен, до там мога да го коментирам все пак. Единственото ми предположение е, че ще има още такива редуцирания на парламентарната им група. Този вътрешно партиен процес, според вас, ще се отрази ли на цялостната политическа картина? Ами, и как? Вие вчера може би видяхте как от Възраждане убедихме останалите партии да се обединят срещу ГЕРБ и ДПС по отношение на двете предложени оставки, които всъщност са разчиства на сметки от страна на Делян Пеевски. Така и по отношение на общо три гласувания преди същинското гласуване на предложения кандидат за министър-председател. Така че именно това е основната промяна, която този, как да го кажа, анти-ДПС и ГЕРБ фронт, който се образува вчера и за който ние от Възраждане ще работим да продължи да се разраства и да просъществува и до третия мандат. И в този ред на вашите мисли ще ви помоля да коментирате изявлението на Бойко Борисов от преди минути. Той казва така. Моята работа беше да победя на изборите и то категорично. Всички си показаха лицата и лидерът на новата сглобка, Костадин Костадинов от Възраждане. Той е новият Пеевски в парламента. Няма да участваме повече в преговори. Още вчера стана ясно, че отиваме на избори. Коментирайте, моля ви. Ами, ще коментирам в насока, че когато на партията от статуквото, това са ГЕРБ и ДПС, не им изнася нещо, което се случва срещу тях от страна на останалите парламентарни групи, те веднага обявяват всички останали, ето виждате ли някаква нова сглобка. За българските граждани мисля, че това е прекалено пределно ясно, че единствените, които се опитат да направят някаква сглобка, това бяха ГЕРБ и ДПС. Вчера не се получи, няма да се получи с втория мандат.
Разбира се, тя ги е страх от това обединение срещу тях, което ние от Възраждане се опитваме да направим. И той правилно сочи доктор Костадинов като водач на подобно обединение. Дали ще се случи или не, зависи все пак от доста политически процеси. Но виждаме, че когато нещата не зависят вече пряко от ГЕРБ и те изпускат контрола, те тогава се опитват да покажат, че видите ли Възраждане са лошите, което разбира се няма нищо общо с действителността. Финален въпрос към вас и той е следния. Съгласен ли сте вие лично, все пак с Борисов, че по-ясно от всякога изглежда, че се задават нови избори на есен? Не съм съгласен с господин Борисов. Преди да бъде, образно казвам, развъртена рулетката и с втори, и с третия мандат, не мога да съм на 100% сигурен, че ще има избори. Сигурен съм, че които и партии да получат мандата и втори, и третия, знаете, че ние от Възраждане сме заявили, че искаме третия мандат, сигурен съм, че те ще положат усилия, за да има правителство. Така че не мога да се съглася с определянето на дневния ред на държавата от страна господин Борисов. И дайте ми сега възможна комбинация, реалистична между формации. Вчера ви го давахме на три пъти, на три гласувания. Дайте пак за четвърти път, искам да го чуя и в нашия ефир днес. Всички партии без ГЕРБ и ДПС, обединени срещу тях, държа тук да посоча, че ако... И продължаваме промяната, друго... демократична България ли? Извинявайте, вчера че го видяхте, вчера го видяхте на три пъти. Държа да посоча, че ако някоя от тези партии, която получи мандата, преговаря с ГЕРБ и ДПС, това автоматично изключва евентуално участие на Възраждане в подобна колаборация. Последно, наистина. Тук обаче позицията, свързана с войната в Украйна, не ви ли разделя и отдалечава с продължаваме промяната демократична България? Или какво? В името на това България да има редовен кабинет, бихте намерили някаква пресечна точка на компромиси? Няма нещо, което да ни разделя с партиите на стукото повече от мафиотизацията и изземването, овладяването на държавните структури. Държа да подчертая на българските граждани, че това е основното, което би трябвало да обединява останалите партии. Това означава ли, че бихте подкрепили мандат на ППДБ? Ние сме заявили много пъти, че ще подкрепим единствено мандат на Възраждане, ако третия бъде даден. Разговори можем да водим винаги с всички партии за втори и за третия мандат, с изключение на ГЕРБ и ДПС. Значи си има едно много твърдо условие, което изключва другите варианти. То е третия мандат да дойде във Възраждане и тогава вие да направите опит да консолидирате подкрепа от всички извън ГЕРБ и ДПС. Много пъти сме го заявили и вчера го показахме нагледно на няколко пъти. Добре, благодаря ви, господин Петров, за този разговор. Успешен работен ден. Закрито е в момента заседанието, както казахте и вие. Така че малко по-късно ще се върнем и с поглед към